Това ден продължава Яница Петкова от Галъп и доцент Петър Чулаков са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видя. Тръгнахме да си говорим, че всеки ден сякаш изглежда едно и също на политическата сцена. Говоря от последните две седмици, в които сякаш ротацията се позиционира под въпрос. Какво мислите обаче вие? Няма да припомням, излъчвахме и в новините сега, преди да влезем в разговора, новата порция размяна на реплики. Нищо ново, пак външно министерство, пак въпросително дали ще се случи изобщо тази ротация. Как виждате и анализирате вие обаче това, което се случва? Аз имам усещането, че по-скоро ще се случи ротацията. Няма основания да очакваме някакъв разпад на това правителство, което имаме. Най-малкото ние пуснахме ни данни вчера, нали? Дали хората искат оставка, дали искат нови избори. Около 30 на 100 искат нови избори, около 35 искат оставка. Също така, на един въпрос, дали хората очакват някакви драматични промени в правителството след ротацията. Имам пред промени по отношение на тези, политики. Между другото, извинявайте, понеже сега ги виждам. Да, 34% от българите са за предсрочни избори, 41,4% са против. Mm-hmm. Тоест надделява процента, който не желая избори. Mm-hmm. Точно така, макар че не е с някаква значителна разлика между двата дяла, просто в обществото няма такова видимо рязко желание за промяна. И макар че самите партии не се чувстват комфортно, може би или поне така представят пред нас, че не се чувстват комфортно в това управление, макар че от гледна точка на начина, по който действат, не сме съвсем сигурни, че им е толкова некомфортно, осъзнават, че няма да има възможност за някакво рязко преформатиране, което да позволи ново отчетливо мнозинство в една или в друга посока. И от тая гледна точка, наистина, споровете, които виждаме, макар че те тръгнаха сякаш отдалеч, още от декември месец се говореше за ротацията, пък кои министри, как ще се обсъди това много внимателно, как ще се подходи отдалеч. Ето сега в последните седмици, особено колкото повече наближава, очевидно има някакъв спор. Но ако спора е за политики или за личности, аз по-скоро виждам спор за личности, тъй като някаква видима рязка разлика в политиките на ГЕРБ, СДС и ППДБ по отношение на външната политика на страната, нали, поне не е представена пред нас, нито пред наблюдателите, нито пред обществото. Това беше на отспойка, да си спомням аз, на самата сглобка. Да, и това е основната мотивация да съществува сглобката, така че спора е за личности, които смятам, че в някакъв момент ще успеят да договорят на база на компромис. Тоест, аз ще получа това, а ти ще получиш шеди какво си. Добре, доцент Чулаков, вие какво виждате? Аз виждам борба за, даже не толкова за власт, колкото за напасване в изпълнителната власт между различните интереси. От една страна ППДБ, от друга страна ГЕРБ СДС. Това дали Денков ще бъде външен министър или няма да бъде външен министър, това, освен самия господин Денков, не знам кого друго го вълнува истински искрено. Според мен там би трябвало да се постигне някакъв компромис, защото сега не трябва да се поставя под въпрос едва ли не оцеляването на не коалицията и на сглобката заради едно назначение или там за един пост, пък бил той и поста на външен министър. Мисля, че въпросът ще се реши. Може ли тук по-скоро става дума за това да се използва позицията на външен министър или кой да бъде, кой да не бъде, за да се получи някакви допълнителни отстъпки в друга сфера. Но това са неща, които за мен тук няма особена драма в това отношение и въпросът ще се реши. Там по-големи въпроси са с регулаторите, тези близо 90 назначения, които има да се случат там. Както сме казали друг път, там мандата на хората, които вземат позиция в регулаторите, е доста по-голям от този в изпълнителната власт, понякога по 7, по 8, по 9 години и така нататък. Така че там залога е по-голям. Грубо казано, ако запълнеш краката, там имаш свои хора, които сложиш от една или друга политическа сила, тогава влиянието ти върху ключови процеси в обществото, върху ключови сфери в политическата система и така нататък, в икономиката, в съдебната система ще бъде много силно години за години напред. Така че там е по-скоро, според мен, истинската бомба с закъснител.
Що се отнася до постовете, отново да повторя, дали Мария Габриел ще бъде премиер и външния министър или няма да бъде, това нещо, което ще се изясни. Остават ли, логично ли е, сякаш остава в периферията този скандал, меко казано, който друса в момента правораздавателната ни система с тази мрежа на влияние покрай този Мартин Божанов нотариуса и политическата обстановка? Депутатите се заеха да правят временна комисия, но сякаш тази тема не чуваме да бъде кой знае колко коментирана. От политиците. Да. Правили ли впечатление? Я избягват, според мен, но общо взето чакат да видят как ще се развие самата тема, може би, за да вземат някаква позиция и всеки гледа да не бъде намесен в това, особено в този така чувствителен момент за българското управление. Обаче тая тема е все пак е център на обществения публичния дебат. Ако питате някой на улицата кой е основният проблем в момента, може би ще ви каже ми този скандал. А другото, което е, всеки ден излизат някакви нови данни, някаква нова информация. Тоест, активно върви все още някакъв процес, нали, който ако е стартирал въобще с това убийство, той въобще не е приключил. Нали, вчера това, което се случи с подаването на оставки в Софийската районна прокуратура, най-вероятно ще има още разкрити още информация. И така или иначе, с едно накърнено доверие, с което са българските политици в момента, а ние имаме проблеми не само по отношение на ротацията. Останалите парламентарни групи не са в много цветущо положение, както може би ще коментираме. Така че всеки гледа да не бъде по някакъв начин въвлечен в този спор, поне така предполагам. Доцент Чулаков? Ами вижте, значи това действително е темата. Какво става в българската прокуратура, какво става в съдебната система. И тук въпросът не е толкова вътре процесите в системата, а ролята точно на политиците и то на политиците, които са, бих казал, флагманите в момента, включително и на неколицата като господин Певски, защото Владислава Цариградска замеси неговото име, включително във връзка с тази схема на Марто Нотариуса. Така че големият въпрос е, да, правят се някакви разкрития, да, споменават се някакви неща, да, излиза някаква нова информация, да, медиите се занимават с тази тема, за клуб СС, за джуджетата и така нататък, за Петю Еврото. Въпросът е, че когато, поне от моя гледна точка, ще изразя един такъв скептицизъм, бих казал здравословен скептицизъм, когато ключови фигури като господин Пеевски, за когото се твърди, че има връзки с тази схема, най-малкото името му е замесено там, са на такива ключови позиции в политическата система, то практически съвсем скоро ще се разбере дали ще стане лидер на ДПС в края на февруари на 26-ти, доколкото знам конференцията им, ще се реши дали той ще стане лидер на Движението за права и свободи, така че председател на парламентарната група, една от фигурите, която даже най-активна политически и медийно. Така че моята тревога като избирател, не толкова като анализатор, е, че всичко ще остане някакви вълни такива на повърхността. Ще се поговори малко за Мартин Нотариуса, ще се поговори малко за още за Пепи Еврото. Къде е господин Еврото? Още жив ли е, умрял ли е? Там нещата не се разбира. И всичко ще се замете отново под килима. Това е голямата тревога, според мене. Факта, че имената на такива ключови политически фигури, като господин Пеевски, се намесват. Факта, че такива... Ако оставете дали Пеевски е замесен или не, но това, което излиза като информация от Владислава Цареградска, това, което се каза от Антикорупционния фонд, е, че тази мрежа за влияние върху съдии, върху прокурори за упражняване на натиск е реализирана чрез политически протекции на най-високо ниво. Какво ни казва това за съдебната система? Какво ни казва това за прокуратурата? Какво казва това на хората за възможността те да получат справедливост, ако им се наложи да си търсят правата в съда? Това е големия въпрос. И отговорът, разбира се, изключително песимистичен, според мен. Ще има ли отзвук, според вас? И също това голяма тежест са думите на доцент Чулаков от гледна точка на факта, че това управление с амбицията да осъществи мащабна съдебна реформа. Така че... Това ще бъде ли спънка в доверието, което хората ще им дадат за съдебна реформа? Това, което се случва в момента и което го наблюдаваме? Аз не мисля, че в момента, или поне според данните, които ние сме регистрирали, има особено доверие на обществото по отношение на качеството на съдебната реформа.
Съвсем наскоро всъщност имахме такъв въпрос и за да не объркам, нали, да не цитирам конкретни числа, по-голямата част от хората смятат, че проблемите на съдебната система първо са свързани с конкретни личности, с конкретни хора, а не изцяло с промяна на системата, законите, наредбите и така нататък. Това е оценъчна характеристика. Нали? Не може всеки средностатистически човек да е експерт, да познава отлично законите и да знае дали промяната в тях по някакъв начин ще реши системен проблем. Но това е общото усещане. И мълчанието по тези въпроси наистина от ключови личности и общо взето изчакването на ситуацията да отмине и поставянето в фокус на някакви други не съвсем важни от гледна точка на политиката на страната въпроси във връзка с това кой къде ще бъде назначен. Наистина е някакъв механизъм, който много често се използва в нашата политическа система, независимо коя партия е на власт. Въобще е независимо. Чака се да отмине конкретният скандал и оттам нататък може би се продължава със същото. Би могло да има отзвук това, което се случва в момента. Наистина, ако бъдат, може би, разкрити някакви лица, някакви имена, които имат в крайна сметка участие, конкретните хора, за да може да бъде поискано лично от тях обяснение. Оттам нататък, наистина, това, което сме преживели до сега, показва, че след седмица-две, общо взето, каквото и да се е случило, сякаш отминава. Ето, примерно август месец имаше друго убийство, за което в момента не се говори. За Алексей Петров имате предвид, да. Предполагам. Да. Там, то се този случай и той се замете, както и казах и преди малко. Разбира се, убийството на Алексей Петров, всъщност, нека, за да бъда максимално коректен, преди няколко седмици медиите завъртяха тази интрига или спекулация, или че може би Васил Божков черепа има нещо общо с ликвидирането на Алексей Петров, но това нещо просто се повика като някаква спекулация, не знам да изобщо някой сериозно се занимава с него, но така ли е, че от гледна точка и на Шенген, от гледна точка на конституционна реформа, от гледна точка на това да имаме едно по-сигурно общество. За последната една година помислете си колко тежки престъпления бяха извършени в тази държава. Значи, това, като започнете с Къро, като минете през един от братята Галеви, който изведнъж се оказа, че не се разбра дали е бил изобщо в чужбина или просто си бил тук и никой не го е търсил. Се оказа, че внезапно е починал човека. Минете през Алексей Петров през изключително гангстерско начин, по който беше ликвидиран убийство професионално, разбира се. Сега случая с Марто Нотариуса. И сега тази тема тя е дъвкана много пъти, но продължава да си бъде актуална, че всъщност ние от една страна се очудваме, че мутренските времена и мутренските години като че ли не са си отишли, че живеем през 90-те. От друга страна, какво има да се очудваме, когато тези ключови личности, свързвани с 90-те, като господин Бойко Борисов, с СИК и така нататък, с охранителните групировки, дали основателно името му е свързано с организираната престъпност или това са просто някакви клевети, спекулации и така нататък, но тези личности продължават да имат ключово значение и ключово влияние в политическите процеси. Споменахме Пепи Еврото. Пепи Еврото е бил пряк началник на Делян Певски, като следовател, млад следовател Делян Певски. Преки му началник е бил въпросният Петър Петров, Пепи Еврото. Това е нещо, което медиите го забравиха. Когато става дума за тефтерчета на господин Златанов, прословутите Филип Златанов, ами те са конфискувани от въпросния Пепи Еврото, след което тези тефтерчета, те са две между, впрочем, едното е с черна кожена подвързия, другото вече не си спомня каква беше, много такива луксозни, с инициали ДП, ББ, ИФ и така нататък. Изглежда се окаче, че тефтерчета изчезнаха, така че героите от миналото са всъщност героите на днешния ден. Това са героите и от настоящето. И когато се чуем, че днешния ден много ни прилича на някакви ужасяващи неща, които са случили в миналото, и като живеем в един кошмар, който непрекъснато се повтаря и повтаря, какво има да се очудваме, когато героите са си същите общо взето? Финални думи? Аз ако се върна на въпроса с ротацията все пак, това, което финално можем да кажем, че наистина изглежда като буря в чаша вода този спор. Без наистина да има някакъв... Предизвика нещо, кой знае какво. Поне това е моето очакване. Няма такива условия в обществото, че да се проведат нови избори. Още повече
с оглед на предстоящи европейски. Тоест не виждам как ще бъдат проведени заедно двете неща. Всъщност европейските избори са от ключово значение, може би, за този спор. Нещо, което пропуснахме да споменем, именно защото те предстоят и са необходими някакъв вид наистина контакти и възможности да се представи едната или другата сила по-добре пред нашите външни партньори. Та може би и те до някаква степен са определящи за този спор, който виждаме в момента. Благодаря ви много за този анализ. Благодаря ви, Яница Петкова и доцент Петър Чулаков в студиото на Твой ден. Продължаваме с една реклама.